Данчо полицая стана известен с тия снимки, дето държи някакви пачки, някакви снимане и така нататък. Но преди да се стигне до тях, всъщност започва всичко от едно богоявление, т.е. на Йорданов ден. Данчо и Йордан. Да, така. И когато се мята кръста в реката, и Данчо полицая стои на моста под 8 и гледаме как 7-8 души са в водата, готвят се да се мятат за кръста. Отгоре овчанския митрополит Гавраил прави службата каквато трябва да бъде. И малко, просто секунда преди мятането на кръста. Виждаме Данчо как стои така, нещо се подготвя да мята, леко се навежда в водата, вади нещо, но не става много ясно какво точно вади. И така, секунда преди митрополита да метне кръста, изведнъж Данчо полицая бил един камък и го мята в другата посока, при което обърква повечето хора. Те се метат към камъка. Митрополита мята кръста и Данчо полицай и още един са единствените, които се мятат в правилната посока към кръста и Данчо полицая не успя да хване кръста. Впоследствие, между другото, това нещо някак си направи впечатление, казаха, ти представяш си какъв безогледен човек трябва да си, метнеш камък на именния си ден да хванеш кръста. И пак не успяваш да го хванеш кръста. Ти представяш си какъв човек трябва да си. На този човек, който е направил това нещо, тормозеше моя клиент. И продължават да го тормозят.